кажа, че гледах едно клипче на едно момиче, където разказва за едно приложение, което се казва Too Good To Go, където за много малко пари получавате една голяма торба с най-различни неща от най-различни магазини. Може да бъдат хранителни стоки, може да бъдат десертчета, може да бъдат барчета, протеинови напитки и така нататък. И в този сайт има много магазинчета, където пускат стоки пред разваляне или които са с изтекал срок на годност, но все още стават за консумация. И аз, моя милост, реших да се регистрирам в този сайт на Too Good To Go. И сега пътуваме към бензиностанцията на Азда, където от как се казваше такова? Където от Крекс съм си поръчала една турбичка на стойност, мисля, че е около 3,74 паунда и сега отиваме натам да ги вземем. Специфичното при този сайт е, че всеки един от магазините си има един определен час, в който може да отидеш и да вземеш тази турбичка, и аз гледах да е между 5-5:30 и намерих в Грекс такава турба и сега пътуваме натам, за да видим какво ще има в турбичката. Разбира се, ще покажа и на вас. Останете до края, за да видите дали си заслужава или не си заслужава. Пристигнахме до място, от което трябва да вземем нашата турбичка. И сега влизаме да вземем турбичката и се връщам веднага, за да ви я покажа. Хора, ето е нашата турбичка от Грекс. Сега тръгваме отново към вкъщи и нямам търпение да се приберем, за да видим какво са ни сложили. Общата сума, която платихме, е 3,15 паунда за тази почти огромна пълна турбичка с храна. И както ви казах, турбичката ми е закупена от Too Good To Go и като се приберем ще ви покажа какво точно сме си купили. Преча ли така като снимам? Не. Така. Как се излиза там? Най-вероятно да от там. Търсим изхода от тук. Хубавото на това, че може да си избираш магазините, откъдето да си взимаш тези продукти, независимо от то какви са. Аз мисля, че повече са хранителни продукти, няма никой. И така. Теб няма да питам сега ти какво ще кажеш, но като се приберем, ще го изкоментираме заедно. Нямах намерение днес като цяло да снимам нов клип, но когато гледах нейното видео и тя каза, нали, за тази турбичка, че купува много от тях, от това приложение, реших да пробвам. Аз не попадам за първи път на нейно видео. Много ми хареса нейните видеа и заради това реших и аз да пробвам да си закупя една турбичка от Too Good To Go. Добре, сега ви оставам да се приберем и като се приберем ще снимам, за да видя аз и вие какво има в турбичката. Втора, има малка промяна в плана. Ще вземем още една турбичка от Кооператив. И сега сме се запътили натам, за да видим в тяхната турба какво ще има. Защото ми е много интересно какво са сложили в турбичките. И нямам търпение да отидем там, да вземем тази турбичка, да се приберем, да ви заснема какво има. Всъщност,
Сега ми казаха, че приложението не се казва To Go To Go, а се казва To Go. Как беше? Какво беше? Too good to go. To Good To Go. Аз викам To Good To Go. Еми, съжалявам. Така го чувам, така го казвам. Разбрахте, нали? To Good To Go. Прекалено хубаво, за да се изхвърли. Нали така е превод? Да, така е превод. Ето го и моето красиво слънчице. И така, радвам се. Ще ви покажем какво са ни дали хората. Не какво са ни дали, какво всъщност сме си закупили. Ще ви кажа цената, ще ви покажем продуктите, ще реагираме пред вас да видим дали сме доволни или не сме доволни от това, което са ни сложили. Реших да взема още една турбичка, защото само с една турбичка няма да станете толкова интересно. Но ако взема още една турбичка, ще стане много интересно, защото ще се състезават. Защото ще се състезава Кооператив срещу Грекс. Аз ще бъда от страната на Кооператив, а моя съпруг ще бъде от страната на Грекс. И така. Съгласен ли си? Съгласен и кима с глава. И така. Какво друго да ви кажа? Днес беше много скучен ден. Много ми се спи нещо. Не мога да се наспивам напоследък. Няма се става много рано. Може би и заради това е цялата работа. Трябваше днес да си измия косата, но познайте, малко ме помръзваше и го отложих за утре и без това утре съм на работа и като се върна ще стегля една бърза фризура на косата. Първо ще си направя маска, после ще си я измия хубаво, за да е подкрана, защото не знам дали се вижда много на клипа. Нацъфтяла е и е време за пострижка. И така. Отиваме сега към Кооператив, ще си вземе турбичката, ще си купя едно сокче, защото душичката ми гори за едно безалкохолно сокче и ще се върнем. Айде! Здравейте хора! Ето, прибрахме се. Сега ще ви покажем двете турбички, които си закупихме от приложението Too Good To Go. Ще започнем първо с тази на Грекс, защото, извинявам се, така май ще е по-добре, Добре, тук е извинявам се. Ще започнем първо с тази на Грекс, защото първо не я купихме. Тази турбичка е на стойност 3,15 паунда. Както казах в предното видео, тези турбички са пълни с храна и са толкова ефтини, защото са предизтичане или храната е изтекла. Както казах, за първи път ще поръчам. Видях, че едно момиче беше поръчало и останах силно очарована от нещата, които имаше в нейната турбичка и че всичките все още бяха с дълъг срок на годност. Затова реших и да си поръчам. Не очаквам от Грекс да има кой знае какъв дълъг срок на годност или не бих се чудила, ако има нещо, което е изтекло или е до днес, така че давайте да видим какво имаме в турбичката на Грекс. Първо имаме хот сандвич. Този сандвич е с доматки, сиренце и кашкавалче. Много хубаво изглежда и мирише много добре. И е с дата... Само на секундичка, само да видя дали е изтекло. До утре, до 3. Един сандвич. Ето още един сандвич. Не знам как се казва. Този сандвич е с пилешко, рукола
и някакво сосче. Не мога да ви кажа точно какво сосче. Този също е до утре до 3. Колкото гледам, май в чантичката са само сандвичите. Това е майонеза и яйца. Абсолютно до 3. Мисля, че цялата турбичка е до 3. Този също е до 3. И този също. Тези двата са. Този е с пилешки филенца панирани, червен лук и барбекю сос. А това са си хам and чиз тост. Добре. Много съм доволна от турбичката на Грег, защото всичко все още е в срок. Сандвичите са много хубави. Половината от сандвичи съм ги яла. Може би този не ми е фаворит с руколата и пилешкото. Така че той ще стане за Ферчо. Така, стойността на турбичката определено надвишава 3 паунда и 15 цента, защото само един такъв сандвич на Грегс е около 2,30 до 3 паунда. Мисля, че са тези, които са продълговатите. Нали така? Или се лъжа? Не съм сигурна, но мисля, че е така. Така че стойността на турбичката е много по-голяма от тази, която ние сме дали. Добре, тук имаме колко сандвича са? 2, 3, 4. Имаме общо 5 сандвича. Сега започваме с турбичката, която закупихме от Кооператив. Така, отваряме я. И първото нещо, което имаме е тази тортичка, която е с маскарпоне и боровинки. Ето така, но е до днес, до 2. Става, след малко ще си капнем даже на парче, така че добре, започваме хубаво. Имаме пилешка шунка, 100 грамова, която и тя е до 2. Така, днес е 2. Така, тук имаме спагети с пилешко и зеленчуци. Те също са до 2. Добре, добре. Такачка. И тук имаме биф рум стек. Не без значение. Имаме пилешка, пилешка пържола, извинявам се. Имаме телешка хубава пържола, която цената на тази телешка пържола по принцип е между 6 и 7 паунда, само пържолата. Така че, също така съм много доволна от продуктите, които има в турбичката на Кооператив. Единственото нещо, което не ми харесва е тази шунка, защото аз не я харесвам, защото не ми е вкусна и ми е много гнусна. Единственото нещо, което не ми харесва е шунката, иначе всичко останало е топ. Така, в заключение може да заключим, че турбичките навишават стойността си, като тази на Грекс е 3,15, а тази на Кооператив е 5 паунда. Тези 5 паунда сме си ги избили само от пържолката, която най-вероятно днес ще замразим, защото е до днес. И утре ще си я размразим и ще си я направим. Това също може да се замрази и да се приготвя на по-късен етап, защото всички тези храни са замразени. Може да се замразят и да се консумира след това. Така че, мисля, че 2 или 3 дни след изтичане на срока може да се консумира, защото не знам дали знаете, всички храни 2-3 дни след изтичане на срока все още са годни за консумация. Благодаря ви, че гледахте това видео.
Много ще се радвам, ако се абонирате и оставите един коментар. Друго, какво да ви кажа? Бъдете здрави и ще се видим скоро в следващото видео. И ако искате да пробвате и вие, свалете си приложението на Too Good To Go. Довиждане! До нови срещи!